Знаете ли, че има 4 нива на реализация? Първото ниво е вашите заложби. Вашите заложби са 5% от това, което Бог ви е дал. 5% от това, което имате природно, това с което сте надарени. Второто ниво на реализация са вашите способности. Ако вие в рамките на 5-6 месеца се възползвате от вашите заложби, практикувате ги, те се превръщат в способности. Третото ниво на реализация, ако вие развивате вашите способности, надграждате, учите се в рамките на следващите 2 до 5 години, вашите способности се превръщат в таланти. Тоест, вие ставате много талантлив, ставате много способен в това, което правите. И четвъртото ниво на реализация е гений. Гений ставате, когато използвате вашите таланти, работите 10 000 часа и ето четвърто ниво на реализация от 5% заложби, които ви са дадени, способности, които развивате в рамките на 2 до 5 месеца, минавате през изключително талантлив и способен човек в рамките на 2 до 5 години, работейки 10 часа, вие просто се превръщате в гений.